Нередовното изхождане е вредно за организма. Може да е причина за главоболие, кожни проблеми, промяна в настроението и депресивни нагласи. Много често запекът е причина и за хемороиди. Хроничният запек не бива да се пренебрегва, защото води до интоксикация на организма, а това от своя страна намалява имунитета и ни прави податливи на болести. Причините за запек могат да са от различно естество. Храна бедна на фибри, обездвижване, някои медикаменти или ендокринни и метаболитни заболявания, като диабет и хипотиреоидизъм. Препоръчително е ежедневното освобождаване на червата. За целта е необходимо да се направят някои промени в начина на хранене. Включваме храни богати на фибри, ферментирани храни, пием достатъчно вода и се движим. Лаксал на ботаник подпомага редовното изхождане. Продукта съдържа органичен псилиум, който действа като обемно образуващо слабително средство и помага за омекотяване на изпражненията. Капсулите се приемат с около 200 мл вода. Лаксал е щадящ избор за поддържане на храносмилателното здраве.